Дойде време разделно да освободим България от българско и турско робство. Стига робско търпение. Не ни ли стигат 500 години, а сега подготвяме второ турско робство плюс българско робство. Разбирате ли, че вашите майки, сестри и дъщери ще бъдат харемите? И полицайка ще отидат в Германия и там в кабарето. България е осъдена на смърт от политическата класа. И ние затова идваме тук да събудим българския народ. Сега всеки държи изпит към майка България, към пролятата кръв на Бенковски, Левски, Ботев. Жертвите на априлското въстание на Батак. Защо беха убити 50 000 българи, заклани, живи, заровени? Защо беха изгорени 50 села, 50 църкви, училища? Защо загинаха великите български герои Бен Ботев, Левски, Бенковски? Ще бъдем ли техни достойни потомци? Или историята и бъдещето ще ни проклиня? Държим изпит към майка България, към децата си, към пролятата кръв. Бъдещето ще предадем ли България в ръцете на тези бандити, на това правителство, което продаде България? 98% от България е продадена на разни чужденци и български олигарси. Останали са 2% и те искат и това да продадат последното. И сега ГЕРБ, една престъпна партия, както предишните червени партии, БСП, ДПС и СДС, продава и последното летището, пристанището, църквата предаде. Предаде българския народ. Можете и да си представите, че те изгониха 3 милиона българи. Ние по времето на турско робство бяхме еднакви по брой с цяла турците в Турска империя, 7 милиона. А сега, след 100,5 години, 100,5, един век и половина, сме по-малко от са. Заедно с кучата са сме 5 милиона. Докато даже разни турчещи се и цигани се отказват от българското. Не можем да се помирим с това търпение, че на райската земя народа гладува. Може ли най-богатата земя българите да са най-бедните? Първи са по мизерия, по ниски пенсии, по заплати, по болести, по смъртност. 1000 човека се бесят годишно. Изнасилват се. България какво изнася? Изнася старото железо от разрушените заводи, изсечените гори в Турция и в Гърция и 10 000 български проститутки по Европа. Каква е ползата Европа? След членството в тази мафиотска организация България намале стандарта на живота 3 пъти. Върнаха ни с 1000 години назад и затова можете да си представите, че българският народ търпи позорното българско робство и гласува за своите убийци, за тираните и сам си подлага главата на тръвника, сам си копае гроба, всеки ден повишава цените на парно, ток, бензин, 4 стотинки купуват, водата я продават на 2,40, а ние мълчим. Едно куче, ако го закачиш, удариш, стояще, лая ще те захапе. Патицата, къската ще те кълват, а ние мълчим. Имаме ли нещо човешко, за да бъдем такива роби? Превърнаха най-богатата държава в колония на САЩ, на Европа, на Европейския съюз и на червените олигарси. България по брой население на човек има най-много милионери. Може да си представите, когато виждате, че се ремонтира една улица, слага се чешма и павети, знаете, че това е поредния милионер. Ни грабат. И сега ГЕРБ казва,
Ние през първото правителство действахме политика да ви приобщим на Европа, защото ГЕРБ значи граждани за европейско развитие на България. И ето те ни направиха европейски роби. А през втория мандат каза, ще извършим реформи. Какви реформи? Да строят магистрали, спортни зали, за да грабят милиардите, половината заграбени. Също да извършат саниране три пъти по-скъпо.